Този клип сега го правя за тези, дето много го приказват. Много приказват. Ето 18 кг шаран на платен водоем. Покажи, тук това е платен водоем. Много хора знаят, че е платен. Тази риба, вместо да я взема, като съм си платил за нея, аз ще я върна обратно. Да видите, че съм майстор на спорта. Да видите как се връща 18 кг шаран на платен водоем. Айде, да видите за какво става въпрос. Така че той не може да излезе от кепа. Така. Айде, приятелю. Колко по-голям да дойде? Достатъчно, стига толкова. Еми, това е, колеги. На платен водоем, като трябва да го взема, аз го пускам. Да докажа на много играчи, да се правят рибари такива. Ай, чао, нали знаете, че ви викам на слукичка.